Здравейте хора, аз съм Dreamer и днес имаме едно оцеляване на Minecraft 1.7.2. Тук до мен е Пъхалайв, който нещо няма да каже. Да, тук съм спокоен. Не бе, здравейте. Довиждане. Бай-бай. Добре, сега без гътния, здравейте. Сега. Великия Сид. Моите хубави. Готово. Даже без да искам да се хинта. А е великия ум на Dreamer. Да. Ето, че заредя. В тайга съм. Да се оправям настройките. А тук Пъхалайв си джампи. Нищо не стана. Пъхалайв се заби като пан. Айде 16 ченка. То е така много. Дали не играта? Това е обикновено. Така, седно е трите. Па наобратно е още по-тежко е странно. Кое? Като играеш наобратно. Какъв смисъл? Во. Ето, това така ли изглежда по телевизията? О, това си едно си на някаква хумор игра нещо. И се ви свят. Това е яко, ма трудно се играе. Разкажи за Пъхалайв, какво да очакват от другия клип с Пъхалайв. Нищо. Яба, това е много яко обаче. Не, кажи им просто с това колаж съм. Какво? What the... Ел, гледа. Моля ви се, сабскрайбнете се за него, че той беле няма само един сабскрайбър. Това е малко. Айде. Ще се играе на обикновено. Ти сега снимаш, не? Да бе. Оф, ние сте един час сме на кино. Не, след половин. Еби, ти 12 е сега. Добре, тук има пещера. Колко фрейма? Десятилно. Ако се чуеш защо им върват толкова малко фреймовете, това е защото качвам един клип. О, ето тук може да живея. Аз ще оправя видео на настройките, ще ми се оправите ли? Да. Колко? Сега този въпрос не беше отправен към тебе. Кой? Аз ще ми се правите ли? И аз дете отговорих с да. It's time to mine. Добре, това ще има доста ачивменти да изпълнявам. За сега мислям да живея някъде в планина. Ти как мислиш? Аз мисля да си живея на Божа. Абе, на земята ще живея. Ей, да! Няма ще живея на Марс. Еми, да, както козата прави. Неговите да без бази. В небето. Така. Добре, събрахме малък камък. Dreamer, после Не. на това, на World ще ти такова, ще ти кажа как да си направиш настройките да ти е по-детайлно. Не ми трябва. Мене така ме харесва. Искаш ли да ти е по-светла играта, така през нощта да ти е по-светла? Не, така по-реалистично. Айде бе, няма да са трош тази спирка най-накрая. Сега напой! Напой! Загуцах се. Загуца? На колко са загуца? На 271. Аз не мога да дигна на 150, бе. Гуцай си не докато си млад. Защото Darkation няма хубав. Хубав. Кирим виж.
Айде, трошам се лопатата. Ясно, лопатата. Кирката. Чакай малко. Айде бе! Вика, що кирка и лопата е едно и също. Така, гледнах се. Хоп, хоп, хоп. Така. Крафтинг бенча го взимаме. Крава, която ще остава да живее, защото е далече. Сега. Така, тук това не е ника пещера. Ех, те спокойники. Това е пещера. Моля се да има голямо пещера. Крипър. И целеустремено вървя към нея. Има и чу последствията. Намерих желязо. Ума помърче. Не. Малек се да. Ай, точно ще я кажа, айде. Те с Крипър вече само ми помагат. Долу в описанието искам да опишете. Дали да напиша на колата си Dreamer Не. или Пакалай. Ето това е моето име. Имам прилича да е дурак. Това е моето име. Дримаря. Ще покажеш някаква реакция? Не бе. Кой викаш? Що остава още малко да се накръщиш и вече ще избухаме. Точно. Ще ти кажа аз една мама на тебе. Мама ми е деснячката, левачката ти е татко. Не бе, дясняка ти е баща, майка ти е лява. Левачката. Никой викаш. Мама! Мама! Няма плюс в един утрата. Не бе, ще еба мамата. Ще еба майката. Ти с телевизора ще ме плашиш, ха? Ай, телевизор. Влизам си през вратата и излизам през оградата. Да, таз влиза през вратата, па излиза през оградата. Те с цигани са удивително тъпи. Да ще направя детайлите на минимално или на максимално? Което искаш. Чакай храна. Храната ми са на водни. Храната ми са на водни. Аз съм цветарка. Нещо... Ти винаги си бил цветарка, момче. Аз сега този път е различно. Ще събера цветчета за украса. Кравата ще мреш, но знае. Не щеш, ще мреш. Добре, сега сериозно, само 4 крави ли ще има? Бати как изглежда на фасото, като мани всички детайли, пътя адски гладък човек. Някъде дъска ли се? Да, пътя е Sugar King трябва да го взема. Може би трябва да намеря, ще намеря селце. Изгубих спечката. Ще гледам. Базикам са, базикам са. Помниш ли го, блъскам те и викам базикам са, базикам са. Да. Или като лепнах един шамар на изкоен му викам базикам са, базикам са. Мекък. Сега ще има нещо да не ми натресат за авторско право. Пешо слепия ще му го напише. Мечикък. Не бе, Пешо слепия ще му го напише това. Дали. Дед няма да му, той дете злепи няма да ви река. Да, ама чува. Според мен е качи е по-грозно черното дърво в новия апдейт. Не знам. Не знам. Ма повече се връзва. Да, ама знам едно нещо. Какво? Тук видях един с легендарни, 3 легендарни части. И ще би. Не, ще се губи. Аз залагам за него. Mazda RX-8 му е колата. Ерекция номер 8. Без цензур.
Дали не беше цензур. Ерекция. А да, това по принцип е медицински термин. Дали. Какво говоря и аз? Ние Медицински всъщност сексуален. ерекция наистина е медицински термин. Да, а мастурбация какво е? Пак. Това крава ли? Трябва да стопна един оптифайн. Мекък. Мечикът. Чакай бе. Чакай сега тук, че щяха на фанат. Да та фана той за добро. Не може. Така само за добро на тебе. Като си добре, аз съм един добър... Опа. Ужас. Да бе, един много добър ще ти лепна. Не бе, един много добър добро. И се сещам за добро. Това е маймуна с зъби. Той да беше маймуна. Той да беше маймуна, маймуната по-хубава от нея. Някакъв... Не че... Какъв е добро всъщност? Нещо като мечка с 51 зъба. Да, защото от всеки зъб му излиза някакъв зъб. Ако гледа клипа, ще ме извиня, аз ще ме е така. Еми ще ме извинявам, но той не знае кой е това. Ха-ха! Мастурбирай! Еми, че как бе? Че как да мастурбира, бе? Еми, че как? Намерих си място за къщичка. Това една къща ще стане. Не, ми че как аз да не съм тук добри. Аз съм Добромир. Не, ти си Станимир. Да, аз съм Добромир. С Рацимир. Ще играя срещу някакъв 60 лева, срещу някакъв 50 лева. Ми така е. Да не си беше. Двигателя му е 19,7. Той е по-хубав от моя, бе. Мекък! Не 19,7, а 9,7. Объркам се. Няма се мина. И по всичко говоря, освен по спид и по булс. Чай бе, аз за кои изобщо си направих къщата? Ага, само за едно нещо. Що ме питаш, мили? То е само един човек и знае, че не знам песента. Я. Ами, чак са на Криско, мама ни. Казах ти, че не знам песента, подскажи да. Как почва? Той е само един и знае, че нещо Криско би. Той само един и знае как се бие. Не е това. Как се пие джин. Той е само един и знае как се пие джин. Не е това. Виж какъв якс, ти не му стив. Хара, някаква овца няма ли тук, бе? Направо цепи мрака. Падам. Добре, не падам. Помниш ли го по музика, дето бяха написали Акаш в мрака. Визуалите на добави. Бати лак. Аз не знам да го добавя. Бягай до зомби магони. Добре бе, ти меч нямаш ли бе? Ми мама, сега няма го хабя за едно зомби. Като дойда 15 тогава ще ме убият. Ако не ми кажеш какво да ще трябва. Мали. И доска дърпат теба. Това е мини зомби. Чудо му звуците. Не чух нищо. Честно да ти кажа. Нищо. Нищо ти си глух. Ама нищо. Ти си глуха жена. Аз съм глух мъж. Мъжина. Какво предпочиташ си? Жена или мъж? Мъж. Мъж. Имам по-дължен уринален хадал. Да. И може да го... Бутам незабранени места, наречени райска градина. Ще го прескоча ли? Да, с една ръка. Проблема е, че ще си изгубя къщата. И проблема е, че не ми се занимавам с този интернет. Не, че не ми се занимавам, ще ме уби. Уф. Крал. Един тук е 400 нива направо го смачка.
Овца няма, минимум са би с чудовища. Вари да убиеш някакво спиндермена. Спиндермен, ама вече се изгубих къщата. Сериозно? Да, той па е една къща, една дупка. Да, човек, изгубих с къщата. Ще върнеш. Никаква реакция. Няма да покажем. И аз. Защото нищо не ми направи. Не говорите, че си изгубил къщата за втори път вече. Ще ме извиняваш, се я намеря. Тето и нямах. О, съм пожалял. Нямаше ли? Сам това изгубих. Ами, малко ли? Благодаря ти, Крипър, че на бутено сърце. Аз се намеря къщата. Добре, тръгвам да слизам. Останах с една пържолка. Майко, мила, майко. Мамо. Мами е Баба, на там къщата. ти имаш баба. Дядо. Татко. Нямам спал. Ти нямаш татко. Не. Не бе, имам бе. Ха-ха-ха. Прасета и крави, които не са да ги убия. Как да са ми детайлите? На минимално или на максимално? Максимално! Да, обаче... Да. Минимално. А? Твоите момента са на минимално. Аз към максиминимално. Искай си никой не те спира. Така. Сега да се намеря къщата. Знаеш какво? Тази къща нищо нямаш. Целият ми кол беше там. Какво ви кажа, не е имало нещо. Убиха ме. Чакайте, че Дримър започна да умира отвътре. Викам, чакайте, че Дримър започна да умира отвътре. Директно органите с запалка. Чакай, май намерих айтъмите. Ивах. Намерих. Аха. Чакай, аз бързо споделя нещата и хубаво го знам къде ми е вече. Там много се разпръскват тези сайта ми, бе. Аз тук си карам нещо спокойно, гледай сега ще се забука. Тази въшка обаче не пукна. Yeah. Ма се деспална. Това ми на зомби дет много. Заедно. Как се забука? Ти какво друго може да направиш? Жена. Аз не мога да играя. Да. Сигурен си нещо там мина. Аз съжалявам, ще ме извиняваш, че с коя класа, аз с коя класа. Ще ме извиняваш, ти къв двигател имаш, аз къв двигател имам. Аз съжалявам, колата ти е по-хубава. Не, събирай си кинти. Такъв е бил живот. Дали обаче да знаеш, че Ford GT-то е такова. Къщата ми! Не мога да спринтя. Добре, нищо не мога гоня. За представи да имам нещо в къщата. Добре, няма.
Да си изпека храната. Ох, така малко се топля, да се направи едно каменно мечли. Желязно мечли. И останалото ще го направя на бутушки. Имам си бутушки. Кирка? Не. Ето не ми трябва, аз още няма живея тук. Дане, обаче да минеш малко да покопаеш. Той не ми трябва. Малко така камъч. Чакай си да се наразя. Ей, съд. Чакай да видам. При 15 минути това, един ми написа честит Хелоуин. Чакай да видя тук да видим. Дали е един човек. Мистер Стил пак? Какво? Така, мене ми трябва стока. Ох, мале. Така, добре, хайде малко по-бързо спече тази храна да се махам от тук. Чакай, аз нещо ще разгледам. Хора, ще ме извинявате, ама ще потърпите, съвсем. Вижте. Ти играеш срещу някакъв 55 лева. Който... Кой ти каже двигателя му кафе? Какъв? 39,9. Умираш. Аз това ти повтарям, няма ти. Ти като не искаш, ако ти като не чуваш, не чуваш. Ама е Б класа. Я ми се купува Nissan Skyline. Като иска да скъпва. Да, няма 55 ниво е печатата, така че. Аз имам само две части, които са 2 звезди. Да. Да, Може да няма... предлагате на какво да, на кои поредици да качвам. Не на кои поредици, на какво да качвам. Сигурна съм, че много хора ще приложат League of Legends. Ще качвам, но имам един малък проблем. С фрейм. Когато започна да снимам, ми пада от 100 на 15 фрейм. Ако някой знае как да го правя, да ми каже. Компютъра от един месец. На AMD. Повече от един месец. От рождение ми. Всъщност- Той не иска прави 2 месеца, бе! Ако всичко прави, го прави, не знам. Няма питайте. Не ма винете! Нещастник. Нещастник. Той Дримър винаги е бил нещастник. Моля! Кара се нещастник на тебе. Айде после да правим нещо. После ни отиваме на кино и да кажем кой филм ще гледаме. Тор! Как е продължението от филма, че аз не го знам. Повелителят на мълнии, може би. Който излезна вчера. Повелителят на мълнии, добре. Ти какъв скаш да е покорителя? Не, Тор. Цунка мълнии за лека нощ. Та, ще е за адската филм. Почва да им бачка по една муцка. Има много кол, който няма го взимам, защото... Не, минама. Ти се рана в устата. Да, тай. Вземи да ме цензурираш по едното време. Взема ма цункаш. Аз това така... Като ще казваш такива неща, ще ми казваш. Чуй, ще кажеш на пъп. Или нещо, някаква дума я ще кажа на тът. Не се чуй. Надяло ти тът. Майката. Да, ти тът, майката на тъта, ти тъто, ти тъто. Да, ти... Да ти тът, караш ти. Да.
Чакай са малко. Я да бъда този човек. Мале, подариха ми двигател. Напора. Не! Ако ти кажа къв стат, му направиш паднеш. Какъв? 36,9. Ти подариха такъв двигател. Да. Я да метнеш на мен едно двигател. Да. Бе, ти това няма да ме метнеш така на двигател. Да ти метна да 1,29,30. Ста. Сам дек няма. Как нямаш, ще вземеш. Така се правят две лодки от тялна пътешествие. Снимай си координатите на къщата първо. Ама той аз няма живея там. Ама взели ли си нещата? Да бе, аз съм на мен. Сега продължавам в търсене нови земи. Не искам да живея в тази игра, тъпо ми. Ще само намеря клейбаем. Хубаво, ще има мене веднъж като се направи сървър на спауна в Мъшлумбая. Ма? Само е тук ще да има земя. Хакер! Да, това е земя. Тук има земя. Или пак остров. Ива! Земя. Как не се струши лодката? Човек, като се спуснеш нитрото, знаеш какъв буст ти дава. Той нитро... Това е нитрос, нали? Да. Не, всъщност, аз имам също нитро на колата. Как бе? Ще валите, ще чакам. Тум. 140. Савана! Не, Надява да ти ваната. ма там не вали саваната. Сега ако избутаме ендърмена от саваната. Саваната ще ми... Ивох! Човек, запих се за една секунда. Избутах го и начка беше реакцията. Ха! На сама. Го е там. Не. Аз ще Момченце. Момченце, не. Аз вземам такова дърво. Минало. Пям! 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 Имам си оранжево дърво. Сега паднат саплинги. Круви! Уау, че много круви. Няма да живея тук. Уау, човек, знаеш колко крави? Коруби. Скорубени сте, бе. Чета. Или пък дали не живеят тук? Живей, после усечи паяма и си направи равнина. Закошне. Искам някакъв по-нормален. Може би да тук живе. Да, всеки случай да се взимам саплинг. Искам да двигател. Направо стана ескла. Свалил съм си слушалките, да знаеш. Добре. Може да си ги сложиш. Добре. Ще ти кажа аз една. Добре, хайди. Хайде Как сега. сега, че при мен ще стане опа. Паяк, опа, моето. Аз ще си взема ламборджини. Бургина ли си вземеш? Въпреки че имам. 18 кожени. Ай сега ми кажи ден ли е, нощ ли е? Че? Момче, прочвам пара. Така без да знае какво има да скача. Скачам небето, надява ти копето.
Добре, аз няма живея тук. Това е сякаш равнина, бавим това ми с оранжево дърво. Абе, Кубер! Абе, Кубрат Пулев! Кога Пулев. Брате, що са пулиш толкова много? Аз се кръстя сина Аврам. Чо? И като ми викнеш Аврамчо, Аврамчо, а така баба ти се търси Аврами. Не бе, аз кърся моят тът. Но яко име Тът! Ела тът! Или Тът, ела си вкъщи! Да, тате няма да си дойде, много си грозен. Моля си ни. Тът, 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 тът! Не, на трето място! От първо спаднах на трето. Нека дърна. Аз Толкова жестоко съм се забивал, че... Просто ми се отказва. Добре бе, айде, няма да има нищо по-забавно бе. Точно 99% се забих. И има обикновено. Уф, един газа. Добре, сега ще. Уи, рън! Фри оф. Още няма един часа, бе. Да, оффроуд. Така... Трима. Кога ще спираш да снимаш? Махни бе! Говедо! Чакай сега да видим тук. Някакъв четвъртън. Добре, чакай сега тук. Добре, Майко, хора, човек. мисля това да е за епизодът. Се върнем в следващия. Човек, Глътни малко! Ще се видим в следващия епизод, но ако ви е харесало, абонирайте се, дайте един лайк, споделете и коментирайте, може без коментар, но се абонирайте и лайкнете и кажете на приятели. Ай, сега толкова сме голямо слово и изрази тебе. До следващия клип. Добре, това беше след крак на клипа, който ще го сложа. Мисля тук да живея, погледнете какво е красиво. Малко правоъгълно, но няма нищо. Чакай. Ето, тук ще ми видите следващия епизод, може би малко по-развит. И вече чао!